Откакто свят светува, София се намира на мястото, на което е сега в момента. И това, което виждате зад гърба ми, не са поредните археологически разкопки, които ще разкрият богатството, историческото богатство на столичния град. Това е поредният успех на частен случай. Аз съм Григор Малинов. Преди малко повече от година време, с последните напани на зимата, екипът ни видя поредното отпушване на канала на улица Христо Белчев в София. Мазета и абонатни станции на къщи по улицата тънеха в фекалии и мръсотии. Тогава от Софийска вода и от районната администрация уж си стиснаха ръцете за скорошен ремонт, но... Уговорката беше, че ако те успеят да осигурят затварянето на улицата, като имате предвид, че в централна градска част трафика е фактор номер 1, с който се образяваме. Ако те успеят да осигурят затварянето на улицата, ние ще можем бързо да влезем и да подменим съществуващата инфраструктура. Тъй като те не успяха да го направят, ние си процедирахме работните проекти по нормалния начин, който е доста дълъг. Основната причина всъщност за реконструкцията беше подмяната на съществуващия канал по улица Христо Белчев, който причиняваше наводнения. Имахме множество жалби. Всъщност това инициира целият процес. А този канал вече е подменен, новите тръби са положени, така че той вече на практика функционира. Живеещите в тази отсечка на улица Христо Белчев ще си отдъхнат най-сетне, поне по отношение на инфраструктурната и уличната им среда, защото... Освен на удобствата, които живущите изпитват по време на строително-монтажните работи, това, което ще оставим след себе си, е една изцяло възстановена улица, една изцяло подменена инженерна инфраструктура, която гарантира по-голяма сигурност на водоснабдяването, никакви аварии, никакви наводнения на сутерените и мазетата на тези имоти, които до сега имаха такъв проблем. Държа да отбележа всъщност, че част от проблема с запушването на канализацията се дължи на факта, че по тази улица има много заведения за бързо хранене. Заведения с топла кухня, които изпускат малко по-големи количества мазнини, които задръстват канала и почистването му последствие е изключително трудно. С новите тръбопроводи, които полагаме, те са с много по-ниска степен, с много по-висока степен на гладкост на вътрешните повърхности. Този проблем ще бъде много по-малък. И районната администрация е доволна от свършената работа, но не пропуска да забележи. Все пак съм щастлива, че въобще се направи този ремонт, защото има много други сигнали, за които така и не се намира инвестиция, време, за да бъде нещо отстранено и не само в район Средец. Другото нещо, което стоейки тук и гледайки, ще го видят може би и вашите зрители, машината и леката кола. Обръщайки се на другата страна, леки коли. Всички знаят, че улицата е затворена за ремонт. Тя е затворена до края на месеца поне, защото настилката трябва да се възстанови. Но наши добросъвестни, в кавички, съграждани са решили, че тъкмо няма трафик и могат да си паркират по цял ден колите тук. И като сме започнали така, поне да припознаем ролята на частен случай за положителното разрешаване на поредната неразбория, тровеща не само нервите, но и изпразваща поне доскоро джобовете на гражданите. Болно ми е, че много от проблемите се решават едва след намеса на медиите. Независимо дали е вашето предаване частен случай или някоя друга медия. Някак си всичко се прави на парче, на юрош. Наистина помагаме на хората, но без последстващ контрол, добре подредената, оправена и почистена уличка ще увисне в пространството. И това май е в сила и за всички останали многобройни български работи. Използвам случая да ви благодаря на вашето предаване частен случай, защото благодарение на вас това нещо в момента се реализира. Сменява се канализацията, подменя се водопровода и само едно се питам, защо трябва в нашата държава да викаме телевизия, за да се чуе гласа на гражданите? Това искам да попитам. Всичко е много хубаво, че почна, дано свърши добре, но трябва един контрол на заведенията, да не изхвърлят мазнини, за да не се получи
случай. Един проблем по-малко за обитателите на улица Христо Белчев в частта между улиците Солунска и Денкоглу. Подменен е почти и ще бъде подменен и завършен мръсния канал и част от водопровода. Разбира се, рецептата ви е ясна отдавна. Частен случай плюс отзивчиви институции плюс гражданско общество. Аз съм Григор Малинов.